Здравейте, хора! Добре дошли в първия ни влог. По ирония на съдбата го започвам сама. Можехте да видите кучето ми. По ирония на съдбата го започвам сама, защото в момента сме в България. И аз съм си в моя апартамент, Гошо си е в неговия. Но днес ще ходим на спа. И затова исках да направя това интро вкъщи, вместо да викам по улиците. Така че, да. Днес в първия ни влог ще отидем на спа. За 3 години връзка с Гошо абсолютно никога не сме ходили на спа, просто защото така не се е получавало. Ходили сме на хотели, отидохме в Румъния преди 2 години, обаче изобщо никога не сме били на спа, така че това ни е първото спа и толкова много се вълнувам. Единствената причина защо ще ходим на спа е защото за моя 20-ти рожден ден, извинете, ако хода навсякъде, но за моят 20-ти рожден ден моите приятели ми подариха ваучер от Милениума, след малко ще ви го покажа, който е за 2 човека и ще отидем с Гошо и толкова много се вълнувам. И да, после Гошо измислил някаква изненада, къде че ме води в някакво кафене в центъра. Това кафене в центъра ми каза, че е интересно да си облека кежуал дрехи и да не са много хубави, защото може да се цапам. Не знам понякога на какво кафене ще ме води, той го направи изненада, така че и на идея си нямам къде ще ме води този човек. Но да, ще видим, ще се опитам да влогвам в спата, не съм сигурна къде ще ми е телефона и дали ще успея. Но да, ако не споменах, спата е в Милениума, така че няма да спим там, защото сме в София. Но да, просто ще е много интересно. Ето го ваучера Милениум София. Изглежда уникално. Това изглежда уникално, толкова е премиум. Designed to remain timeless. Но да, това е ваучера. Тук се вади ваучер в подарък за 2 човека. Този код вече ще бъде използван, така че да. Реално е до 30 октомври, но ние решихме да го направим сега, август, за да после да се занимаваме. И ваучер за подарък с пътешествие през 5 елемента на природата. Демек вода, огън и там такива работи. И ето ги всичките неща, които са включени. Както вижте, чакайте да кликна, като вижте са доста. Има панорамен басейн със солна вода, за което аз най-много се вълнувам, защото това лято изобщо не съм била на море. Тоест, изобщо не съм била на басейн, само на море ходих. И аз обожавам басейни, защото няма медузи и гности там. Има хидромасажни бани, уникална морска баня, релаксираща парна баня. Нещо, за което аз много се вълнувам, е зареждаща пътека на здравето, защото буквално не знам какво да очаквам, не знам какво пътека на здравето. И ми е много интересно. Също има от тези освеждаващ леден фонтан, контрастни душове и такива неща, но аз такива работи не харесвам. Не харесвам да ми е студено. Има също уютна камина и релакс салон с водни легла. Също много се вълнувам за това. Но да, и ориенталския хаман. Видях в сайта, изглежда интересно. И ми е интересно какво е. Не хаман, хамам е. Добре. И да, това са нещата, които може да ползваме. Ето, ако някой иска да ги прочете по-добре. За 3 часа е само. Тоест не само, мисля, че това ще са недостатъчни. Но да, това е ваучера, това е Милениума, ние отиваме там. Интересен факт, майка ми работи в Милениума, в смисъл в същата сграда, така че ще съм до нея. Но да, ето валидно за 2 души, което е много яко. Така че да, отиваме там. В спато и изглежда уникално, както може да видите. Има хора и ме срам. Да, кажи нещо. Харесва ли ти? Много е хубаво. Лукса ни успокоява. Тук е много яко хора. Вижте го. Вижте, тук има някакви, не знам колко се вижда. Има някакви много яки стаи. Вече май виждам пътеката на здравето. Са ни като малки басейнчета. Се опитам да си взема телефона, не знам дали се получи. Но да, сега отивам в съблекалнята, отивам в съблекалните. И да, има хора, много ме срам. Чао! Значи, вижте как има си такива шкафчета. Аз съм 18 номер. Тук имаме гривни. Да ми гледате космите на ръцете. Да, тук има шкафчета. Вижте колко е яко, хора. Има душове. Душовете са уникални. Просто не знам колко е яко. Ето съм аз. Също се облека. Дадоха ни халати, дадоха ни всичко. В момента няма никой, затова си позволявам да влогвам. В смисъл, поне се надявам, че няма никой. И да, това е това. Не знам това как работи. Не знам, предполагам просто се затваря. Да, сега ще се облека в халата. Така, хора, се оправи, готова съм.
Гъша в другото съблекалня, разбира се, но аз съм готова. Сложих си това нещо, тази шнола тук я купих буквално преди малко. Отивам, защото си забравих моята. Но да, това съм аз. Отиваме на лукс. Ще взема телефона. Се опитам да снимам, защото ще е интересно да знам. Но да, предполагам никой няма го открадне. Надявам се. В момента седим на нещо страшно топло. Това е първото нещо, което пробвахме. И искам, докато не са дошли хора, да ви покажа. Значи, тук има някаква солна стая. Тук има някакви такива работи. Това мисля, че е пътеката. Не, това е, да, Health Path. Това е пътеката на здравето, за което ви казах. И ето тук има някакви... Ще виж. Това е яката гледка. Ето тук има гледка. Но се радвам, че няма хора и мога да си снимам и да си говоря каквото си искам. Рано може да има хора, но аз дружа не ги виждам. И да. И сега просто ще се насладим на преживяването. Има някакви други неща, има някакви сауни. Но не знам, аз лично не харесвам сауни, не знам колко ще влизам. Но да. Изглежда много хубаво. Изглежда много хубаво. Имаше едно детенце, което ме питаше кой номер на шкафче ми е шкафчето. Защо? Може би иска да те ограби. Не, то беше много така... Вика, пишка му се и... Прекрасно. Засрами детето. И си говореше, да. Да, сега детето, ако ни гледа този влог, поздрави за теб. В моите съблекани нямаше никой, затова можех да си говоря. Но да, имаме 3 часа хора, така че няма да губя повече време и ще започна да се наслаждавам на живота. Вижте не! Здравейте, сега сме в билковата сауна. Ето, вижте, там са билките. Много яко изглежда. Тази ми е една от любимите. Преди малко бяхме... Той беше на някакви адвенчър душове, които просто бяха... Не знам, сподели експириенса. Почваш от най-хладното, отиват към най-топлото, защото ти буквално се разхождаш по тези душове. И си чуваш, например, има дъжд, има гръмотевици спрямо, нали, формата, под която пада водата на тебе, беше много готино. Да, и беше много забавно за гледане отстрани. После отидохме в Steam Bath, това е като Steam сауна, не Steam Bath, където просто има пари и беше страшно задушно. И в момента тази сауна се усеща уникално. В смисъл, той е 40 градуса в тази сауна, обаче не се усеща нищо, просто преди малко бяхме на задух. И да, много е приятно. Тук това е за изграждане на имунната система, за подобряване на имунната система. И 10 минути може да седим. И да, тук ще седим и после искам да отида в релакс стаите. Ще има водни легла там. Аз лично не направих това с душовете, просто защото аз много мразя подобни неща. Аз много мразя да ми е студен и някакво после е топло. Не, за мен. Аз не съм такъв екстремист. Помага за имунната система. Да, бе, то всичко помага за имунната система. Да. Но не е приятно. Имаше лед и аз смятах лед по него. И Гошо ме научи как в тази баня, сауната си с изпарения, да си намачкаш лед и така да си правиш по лицето. Надявам се тази вода да е чиста, като се прави на неща. Но най-вероятно би трябвало да е. Но да, сега сме в билковата стая и сега малко ще си полежим, ще си поприказваме и да, след 10 минути трябва да излезем. Хора, в момента сме, т.е. аз съм, го ще до туалетна, аз съм при водните легла. Хора, толкова е странно това, толкова е странно, буквално потъваш. Аз за първи път съм на водно легло. Това е такова легло, където има вода вътре, в смисъл да. И има много яка гледка, между другото. Така, хора, не успях да снимам моята реакция, не искам да снимам реакцията на Гошо, защото никога не си бил на водно легло, нали? Не. И сега за първи път ще седне, така че давай, искам да ти видя реакцията. Толкова ли? Много е странно. Нормално. Буквално има вода вътре. И сега ще потънеш. Не знам, защото дупето, че е голямо. Браво. Но е уникално, хора, смисъл супер удобно е, нали? Много удобно. Но просто можеш да чуеш как има вода от вътре. Но да, сега ще поседим малко на тази гледка, малко ще си починем и после може би към басейна? Да. Към водната зона. То си е цяла зона, то не е само басейна, то си е цяла водна зона. И ние тапаците, значи пише, че за хората под 16, за децата под 16, водната зона е разрешена от 10 до 1 и само от 5 до 6. Аз си мислех, че това е за нас. И пише на Гошо сутринта, трябва да отидем рано, защото водната зона не работи до еди колко си. Не, това е само за деца. Което реално ме кара да си мисля, че ние избрахме перфектното време, защото сега няма да има малки деца. То не, че има много хора, но да, списъл ще е по-спокойно, така че да.
Така хора, излязохме от спато, свърши ни времето, беше уникално. Колко му даваш от 1 до 10? О, 9 от 10 беше уникално. Аз бих казала 8 от 10. 8? Беше много хубаво, не беше уникално. За мен 8 си е доста висока такова. Просто можеше басейн да е малко по-голям, но нямам проблем. В смисъл, бяхме само ние така или иначе. Но да, в смисъл много е скъпо. Факт е, че аз не мога да го оценя като цена и преживяване да ги сравня, защото ние не платихме. Беше от нашите приятели. Така че, да, не мога да ви кажа като цена дали си заслужава, но определено си заслужава, ако ви го подарят да отидете. Беше уникално. Но да, и сега отиваме към това тайнствено място, където Гошо не ми казва какво. Ще останете да видите. Да, и много се вълнувам. Малко изглеждам зле, просто защото косата ми беше някаква страшно сплъстена, аз не си взех четка. Ама така ще сме. Но, да, хора, нямам търпение, много се вълнувам. Стигнахме. Значи, не знам дали знаете, но в София има едно корги кафе. Буквално седиш, пиеш кафе, ядеш и коргитата са до тебе. И в момента ще влезем, в момента сме пред кафенето. Тук сме щастливи, много благодаря. Няма проблем. Най-доброто гадже на света, най-доброто гадже. Излязахме от кафенето, беше уникален експириенс. Наистина, ако сте от София или ако идвате към София, много горещо го препоръчвам. Значи храната, защото ние ядохме, ти яде плочинки? Да. Харесаха ли ти? О, много бях много. Аз ядох белгийска гофрета и беше уникално, в смисъл, уникално, най-добрата гофрета, която съм яла. И беше уникално, лимонадите бяха уникални, кученцата бяха превъзходни. Вие сте видяли, ние снимахме доста. Дадохме им и гранулки, защото може да си купиш. И просто беше наистина уникално, хора. Много бяха сладки. Много. Наистина, ако харесвате кучета, много ще ви хареса. Защото е малко и те кучетата винаги идват при тебе. В смисъл, винаги ще дойдат, ще ги покалите. Ние много ги галихме, защото явно им хареса как ги чешам. И те идваха при нас и просто и него супер много го харесаха. Супер много го харесаха. Направо ми скочиха на скута. Буквално беше супер яко. Наистина, препоръчвам го. И да, и сега сме готови вече. Готови сме с нашата среща. Най-доброто гадже на света. И да, и сега просто отиваме да хапнем дюнери, защото да, нещо за менюто веганско е и не знам, аз лично не си падам, аз просто ми седеше месо. В смисъл, нямам проблем да пробвам някакви по-вегански неща, обаче просто аз харесвам да ям месо. И да, и просто това ми липсваше, така че ще им дадем дюнери. Като просетата, които сме. Така, хора, в момента сме седнали да ядем дюнери. Значи топ чеф, ето го ми. Топ чеф от Опалченска. Препоръчваме, това са ни от любимите дюнери, нали Гоши? Да. Абсолютно. И на мен ми го объркаха, защото аз харесвам телешки дюнери, на мен ми сложиха пилешки и мен супер много ме хвана за срам и не исках да си го сменям, защото те питаха, викат, защото аз питах, нали, това пилешки ли? И те казаха, да, вие имате. И то просто жената не ме е чула и е маркирала пилешки, демек на касовата бележка пише пилешки, ти даваш касовата бележка, за да си направят дюнера. А защо според нея питахме дали има телешки? Не знам. Не знам, да, защото аз питах дали има телешки, но как си да? Направихме тази мизерия и накрая имахме само 2 пилешки и аз ми стана супер кофти, обаче въобще много ме беше срам. И Гошо вика, не, сменяме ти го. И да, смени го. След като реално казахме не, но и аз тръгнах, но Гошо беше като не, сменяме ти го. Нали, Гоши? Да. И сега си щастлива. Да, и сега съм щастлива, много съм щастлива. Но да, хора, мисля да приключим този влог, защото сега ще ядем. И после раницата му падна, окей? О, не. Дайте го. Но да, сега мисля да приключваме този влог и така, седим до мен да го приключим подобаващо. Добре, с големия телефон. Да, и така, хора,
приключваме този влог, не знам какво да кажа. Очаквайте още. Буквално този канал просто ще кажем какво правим през деня. В смисъл никога не съм искала да правя някакви специфични неща за влога. Просто искам да е автентично, да виждате нашия рол живот, защото ние сме студенти в Холандия и ще видите в септември, като почне, ще видите то не знам това видео кога ще е качено, но ще видите нашия живот в Холандия и така нататък. И да. Да? Да? Това беше, хора. Мерси, че гледахте и чао-чао. Бай! Бай!